Чуваш ли звуци свещени? Виждаш ли сила могъща? Там в древната плиска дворът на буквите грее. Дворът на буквите тук е. Дворът на нашата история. Двор съграден от Твореца. Двор подарен с любов. Двор съграден от Твореца. Двор подарен с любов. Свети цар Борис Покръстител бил е държавник велик. Христовата вяра ни даде и подари ни език. Заклени вечно да бъдем достоен и силен народ. На кирилица да говорим, да пишем молитви към Бог. На кирилица да говорим, да пишем молитви към Бог. Братята Кирил, Методий, можем да пишем, да пеем, можем с любов да творим, можем на глас да се смеем или на глас да скърбим. Можем на глас да се смеем или на глас да скърбим. Разкажи на децата си, нека да помнят и те.